Така, трябва да си поговорим. По принцип не съм от хората, които се интересуват от животите на другите, кой какво прави така нататък, но не мога просто да трая колко са станали меки хората, особено мъжете и младото поколение в днешно време, колко имат оправдания, имат 1500 причини, защото точно на тях не им се случват нещата. Как всеки им е виновен, как системата, как управляващите, как някой друг, майка, баща и така нататък са против мен. Аз съм толкова специален, че точно на мен няма ми се случат нещата. Ти си един човек, който е заринат от оправдания. Има толкова много шум около него, толкова много живее в социалните мрежи, в тази фалшива реалност. Телефона всеки ден скроваш, губиш всичкото това уникално време и си прохабяваш потенциал на 20-те години, че си нямаш просто идея колко си надълбоко в тази дупка. Ако на теб ти е писнал от фалшиви онлайн гурута, които обещават бързи пари, искаш ясна и доказана система с резултати, този YouTube бизнес канал може да ти промени живота. Просто кликаш линка в описанието на този профил, избираш бизнес канал и ако си сериозен, ще покажа точните стратегии, с които генерирах 3 милиона евро вместо с празни обещания.